Mas tu vais sentir bagulho, pacha. O que é que se passa na pessoa? Здравейте, мили хора! Аз съм Мирела, добре дошли отново в моя YouTube канал. Радвам се, че отново го посещавате, че напоследък е някаква пустиня там. Ако обичате да гледате малки кученца и малки животинчета, останете до края на това видео, защото съм ви подготвила нещо супер сладко. Ще издам само, че става дума за куче на един месец. Но преди това, понеже трябва да се направя видеото 10 минути, реших да базикаме Дан. Предполагам много от вас знаете за кой Дан става дума, а именно Дан Илиев в YouTube. И той е влогър също така, така че ако не сте му гледали нещата, изпускате много, прави готин контент и влага изключително много труд във всяко едно видео. Изпипва видеята си максимално, така че отидете, чекнете му канала, ще има линк долу в описанието. Дан изключително много ми помага с всички въпроси, които имам относно видео заснемането и също така фотографията. Изключително много ти благодаря, Дан, наистина го оценявам. Но днес не съм за това тук, а именно за да те пранкна. Сега, въпросът е, че Дан много-много не разбира от шега, или поне не разбира от моите шеги. Сега, аз никъде не съм казала, че са умни и готини шеги. Въпросът е, че не ги разбира. И реших да си играя с огъня. И надявам се много да не ми се разсърди. Защото винаги, когато съм опитала до сега да го базикам за нещо, за каквото и да е, винаги го приема супер насериозно. И някакво споко. И именно затова си избрах тази мишена. Сега, ако има нещо, което Дан няма да преживее, то това е видео, което обработвал, да кажем, 3 седмици наред. Да му кажа: Дан, моля те, изтрий го, защото аз не искам да се виждам в това видео. Клипчето е от Павел Баня. Ако сте гледали моето клипче, то знаете с кои хора бях, знаете кой е Дан, знаете кой е Цецо, знаете кой е Ванката. Историята е такава, че ние всички четиримата направихме влог от преживяванията ни в Павел Баня. Както може да се усетите, четирима влогъри на едно място, постоянно всеки е на другия влога. И тук идва момента, в който аз ще кажа на Дан, че искам да си премахне клипа, защото аз не искам да участвам в неговия влог. И преди да се запитате защо и какво ще ми е оправданието, то сега ще ви кажа. Имаше едни моменти в влоговете ни, в които се базикахме, че с Дан спим в едно легло. То не, че не беше така, но това е сета. Мирела, спас Дан. Обаче за някои неща. Какъв сме семейен скандал? Моля ти, кажи ми, че си го записал това, което казах. Записах си. Чули се нещо отвън? Не знам какво се чу. Дано не. Не, не се. Цял живот ще ме изнудваш. Е, веднага се заяде. Абсолютно. Той ако не е отгоре, няма да е Дан. Ай, не го кази след като се спали в една стена. Въпросът е, че ще му кажа, че Петко изгледал всички влогове, намерил е тези шеги за неуместни и че в момента ми дига скандали за това от ревност. И ще го помоля учтиво да си изтрие клипа. Не, всъщност няма да го моля да си го изтрие, защото представяте ли си наистина да се върже и да вземе да го изтрие? Това ще ме гризе съвестта до не знам до кога. Просто ще го помоля да не го трие, но просто да го направи скрит, за да може поне докато скандалите ни с Петко утихнат, тогава да си го пусне официално. Така че сега ще му се обадим и да видим какво ще каже. Аз съм убедена, че няма изобщо да си изтрие клипа, което разбира. Той е вложил, нали ви казвам, 3 седмици труд в това видео. Да не говорим, че още над 24 часа още ми помагаше за моето видео от Павел Баня, за което много ти благодаря. Просто не ми се вярва наистина да си каже: а, да, хубаво, няма проблем. И ако някой, който гледа в момента, е влогър, поне веднъж му се е случило в живота, някой, който е снимал, да го качи, нали, да кажем във влога, и след това този човек да каже: а, аз не искам да съм в този влог, моля се, махнима. Айде, сваляй видеото наново, режи кадрите, три и така нататък, пускай го пак. Това е в най-добрия случай. В другия случай се започват ни скандали от типа на: ама ти що не ми каза преди да те снимам, ама аз откъде я знам, че това е за влог, ама аз еди си, и да. Така че ще направим тази дразнеща ситуация към Дан и да видим как ще реагира. Чакайте да си включа външната батерия преди да ми се изключи телефона. Дан ми писа преди малко, всъщност оттам тръгна цялата ми идея за този базик. От това, че той ми писа: Мирела, може ли да те помоля за малко помощ, понеже легит не мога да се оправя сам за YouTube. Ха, ти да видиш каква помощ сега ще ти дам. Сега въпросът е, че е бил преди 18 минути на линия, не знам още дали изобщо е тук. Направо ще му звъннем, няма да чакам да ми пише. Сега ще го пусем на високо, да може и вие да слушате. Притеснявам се. Сега ще ме нахока за дверски. Ще затворя по-бързо, преди да ми демонетизират видеото за авторски права. Добре, чакаме да се наговори. Obviously. 3 hours later. Добре, нека да опитаме отново. Ало, ще само че излизам от нас и сега само да излязеш отвън. Добре, чакам, ай, че трябва да ти кажа нещо важно.
миличкото момче. Виж сега, хубавото е, че поне излиза от тях, така че няма вероятност да седне на компютъра и да си изтрие видеото. Евентуално. Не, че го направи, пак казвам, аз съм убедена, че няма да го направи. Най-много да се нацупи, да се размрънка и така нататък. Тя ще видим. И преди да ми звънне, само да кажа две думи за Дан, отидете, абонирайте се отново за неговия канал. Ще оставя линк долу в описанието. Последното видео, което качи, което го гледах преди малко, се е опитал да го рендне около 3 дена и не се е получавало и той просто не се предава. Обработвал го е 2 седмици. Отидете, гледайте го, моля ви се. Чакаме Дан да излезе. Звъни ми. Ало? Ало? Какво става? Ами, мъча се. Какво става? А видях нещо, си ми писал. Какво става дума? Имам един проблем с канал някакво време. Абе, исках да ти помоля за една услуга. Кажи. Ами, имаш ли нещо против да махнеш видеото от Павел Баня? Що? Еми, защото малко проблеми си създадох. Тоест? Петко ми се издразни и каза, че иска да се махна тия видеа. Това е буквално най-хубавото ми видео. Еми, знам, че ти е най-хубавото. Смисъл, такива неща се казват за етка месец след като видеото е качено. Еми, какво да направя? Не е проблема. Еми, не знам, в тия базици, че сме спали в едно легло, ало. Уоу, кай честно. И аз така реагирам, към типа, какво ти става? Кай честно. Да. И сега чак ми се дразни, не иска да се виждаме и такова. Най-малкото това го няма какво да видео, това е видеото на Цецо. Еми да, ама се издразни явно и на теб, не знам. Ами да се дразни е така. Смисъл, на мене да ви се дразни. Смисъл, ако искаш ми дай да го говоря с него, за теба. Смисъл, вижте детински, даже не знам как ви нареха. Точно като дете се държи човек. Смисъл, обхвано мата пък. Аз си мислех, че няма да има проблем, ама не знам. Етка, нужда да изрежда причин, поради които това е малумно. Знам колко време ти от не да го направиш човека, ама ако може поне да го свалиш, да го отрежеш там, дет съм аз, да ма няма в това видео ли, де да знам. Това означава да махна цялото видео. Просто ако трябва да го говоря с него, защото това видео няма да свалиш. Този ли в моето видео нямам нищо е така. Това е видеото на Цецо. Значи и на Цецо ще помоля, де да знам. Говори за Цецо, смисъл в моето видео няма абсолютно нищо наредно. Да, цел съм снимал само такива неща, които да няма нито псовни, нито някакви активни намеци, понеже аз тия работи в мои вина не оставам. Да, бе, знам. Толкова такава цел за неща, такива неща. Еми, не знам, издразни ми се явно, че прекарахме толкова време заедно или де да знам на какво. Мисля, ще го кажа така, ти си ютубър, ти знаеш какви работи може да победата и какви неща могат да станат на проблем. Да, бе, и знам колко е гадно е така някой да ти кае и махни видеото, моля ти се, защото... И точно заради това, аз просто наставам по моите видеа неща, които са провокативни. В смисъл, в моето видео няма абсолютно нищо провокативно. Всичко е просто френшип травъл, това е. Да. Ти виждал? Значи няма го махнеш, така ли? Ако искаш ми да го говоря с него е така, но това видео няма го махна, защото няма причина да го махна. Абе, пази към тебе, снимам за YouTube. Ламао. Между другото очаквах нещо такова. Човек, реших да те пранкна, защото ти никога не ми приемаш базиците, смисъл винаги ги приемаш супер сериозно. Викам, Дан ще е моята жертва, защото знам колко е гадно е така ютубър, нали, като качва видеята си, някой да му каже, аз не искам да съм в това видео или си. Викам, ето това е. Ма викам, няма смисъл да му кажа, нали, че не искам да съм вътре, защото няма логика и ще кажа нещо за Петко. Петко дори не знае, човек, колкото ти говоря в момента. Сърдиш ли ми се? Не. Добре. Добре, да знаеш, че ще бъдеш в новото видео. Ами, супер! Посетете в инстаграма ми, който е www.dovio.fr. Така, направи си една реклама, че аз малко ти направих. Добре, айде, ще ти затварям, че трябва да обяснявам тук за едни кучета. Е, хора, за пореден път ми се върза на тъпотините, очаквах между другото да не ми се вържи, но той вече се върза. Беше между другото много по-приятно, отколкото си го очаквах. Очаквах да почне да вика, да се дразни такъв, как може, не знам си какво. Мисля, един студент на ляд Петко, че се държи като дете, за което е прав, защото всеки, който се държи по този начин, се държи като дете. Важното е, че Петко изобщо няма представа какво има в това видео. Просто реших нещо е така да си измисля с него. Та така, хора, пранкнахме Дан. А сега искам да ви оставя с най-сладките кадри, които сте виждали някога. Вчера бяхме на снимки, снимаха музикален клип, аз бях там като фотограф и едно от мишцата, мисля, че беше гримьорката, дойде с най-сладкото бебе куче. В смисъл, то беше колкото шепата ми. Буквално колкото шепата ми. Беше супер игриво, играхме се супер много и почти през целия ден спа, защото е бебе и обича да спи. Абе, гледайте куче на един месец. Не, искам да погледнете колко е голямо. В смисъл, то е на половината на крака ми.
Напомни ми толкова много на Джолин, като беше малка. В момента се опитва да ми яде ризата и пръста. Вижте какво е бебенце! То е на един месец. Гледа се погледалото! А, не мога! Искам да видите колко е малко. То е почти колкото шепата ми. Събира се в шепата ми. Мога да го дигна с един пръст. Какво? И какво бе? Ама ти имаш и глас ли бе? И глас ли имаш бе? И глас имаш? Да, и глас имаш. Така ли? Така ли? И глас имаш? Говориш? Говориш ли бе? Ой, как се прасна в стола. Ме това си ти бе глупаче. Айде пак, отиде ми обувката. Не знам дали на камерата се личи колко е малко, обаче почти колкото обувката ми, даже по-малко. Хора, това беше от мен за днес. Надявам се това видео да ви е харесало. Дайте един палец нагоре, харесайте, коментирайте, споделяйте също така, защото така много помагате на канала ми. Да не е Сахара. И ще се видим отново в новото видео. А до тогава останете с хубави емоции и приятно душевно настроение. Почувствах се като философ. Чао!